Чай ви снимам клип, че теб скоро не съм те виждал тук. 2 години не сме идвали. 2 години и сега с Зорго накара, защото много болеше в пазучи. Той вика, мари бе, ние няма да идем повече. И той между другото тръгна само заради това. Какво правиш, бе? Ние не можем да легнем да спим, трябва да изкараме багажа, за да легнем да спим. А трябва да направим тента, за да сложим багажа под тента. Може да седи и 3 дена, така колактора. И направо... И Ваню вика, един найлон вадим багажа, вика, завиваме отгоре с един найлон и правим. 4 часа правихме тази тента. Ама и те са нещо много вече. Малко снимки от морето искате ли да ви покажем? Айде на лаптопа.